коментар. За коментар, водещата тема, разбира се, за мен е предстоящите летни профилактики на топлата вода. Знаеш, това винаги ме е вълнувало и призовавам хората, без да имам никакъв ангажимент към марки, да си запасят с дезодоранти. Ама ние това го обсъдихме преди половин часа. И ако бих заложила, щях да заложа на него, но той остана някъде далече, така че и не съжалих. Чисто състезателната страна, ако не си играч, ако не залагаш, няма, буквално няма какво да видиш. Миналата година... Той дори не успял да се качи кони, просто е стартирал и... Яху! Аз съм Ник Ести, а това е новото парче на бандата ми Overhook, Broken. За първи път се появяват такива съобщения, че действително има сериозни запаси от природен газ в акваторията на Черно море, което е логично, тъй като в Румъния има, в Турция има и изглежда Господ няма да реши само в България да няма. Така че най-вероятно има. Има и в Добруджа, както много добре знаем. Има и на други места в континенталната част на България залежи от природен газ, в района Монтана, по северните склонове на Стара планина, пред Балкана, вероятно. Така че това е една тема, която ще дискутираме и в бъдеще. Важна е от енергийна гледна точка, защото вие всички си спомняте какво се случи по-миналата година с цената на природния газ. Но не... която приключи някъде в средата на юни месец. Сега сме в разгара на лятото. Вече дъждовете и лошото време са зад гърба ни. Тогава си говорихме много за тях. Сега обаче нещата не стоят по този начин. Знаем родителите в големите градове, още повече при липсата на баби, които да гледат децата, са изключително затруднени от това как да прекарват децата им. От една страна безопасно, от друга страна пълноценно летните си ваканции. Как изглеждат нещата обаче на село? Защото в града знаем, организират се лагери, организират се от детските градини, от училищата, различни занимания, а на село... Ами, селата
в които, върху които аз имам поглед, нали, последните години мрежата ни от 30 села, но да кажем, че така по последните години по-близко работим с около 10. Мисля, че има, меко казано, напредък и прекрасни предложения от читалищата в тези села, в които има повече деца, които се връщат лятото. Господин Делян Добрев е живото въплъщение на лобизма по отношение на това предложение.